дами и господа, вашите аплодисменти за неповторимия Рей Чарлз! Georgia, Georgia, the homes ain't true. Just an answer song. Georgia, on my mind. I said, Georgia, Georgia, the heart ain't true. Comes in sweet and clear, the moonlight through the pine. Sing with me. Sing with me. The boys bar, hard time Mississippi. Surround the borough, and it was so pretty. They give him love and affection. Give his raw. Moving him in the right direction, living just enough for the city. He's what it works. Some days for 14 hours, and you can benefit, and he makes it all. He's mother goes, so the son of me, and declares you. Start making some pretty. Just enough for the city. Lord, what am I do here? With all this pain and suffering and going around, I know I have my certificate off. My gas number tomorrow, and even the water has stopped flowing, and my boyfriend is going. Oh, Lord, she'll be circular. He's here, Lord. He's where I heard the pretty. He spends his life walking the street of today. He's almost there. Breathing in a pollution. He tried to avoid it. There's no solution. There's just enough. Just enough for the city. Lord, I'm living for the city. Just love the city. Just enough for the city. Oh yeah, oh yeah. Just for the city. Oh yeah, oh yeah. Thank you, thank you. I got a woman. We all talk. That's good to me. Oh yeah. I got a woman. Say over town. She good to me. Фики, дами и господа! Аплодисменти за Фики като Рей Чарлз! Gospel Corputki Monkey! О, е! Гласувайте за Фики като Рей Чарлз 17-7-3-4. Просто. Фики, ти продължаваш да изумяваш покрай твоите изпълнения. Искам да ти кажа, че микрофона, да. забравихме и за смешки,
Ето. И за всичко, как се чувстваш сега, вече след изпълнението? Чувствам се прекрасно. Имах възможността да изпълня тук на тази уникална сцена един от моите любими изпълнители. И затова съм толкова развълнуван и ми е много готино в момента. И ще получиш жестоко. Жестоко се получи. Абе, кажи ми, като свършиш шоуто, прибираш се, гледаш си ги, защото малкият гледа ли така? Да, винаги гледам и винаги намирам грешки. Викам, пак съм се притеснил. Малкият синът ти гледа ли? Малкият постоянно ме гледа. И сега за това, с този образ? Тате вика, днеска ме събуди така. По този начин ми припомни за това, че трябва отново да изгледам уникалния Рей Чарлз, който още веднъж казвам, че много се радвам, че изпълних тази вечер. Фики, имаш ли възможност да паднеш тук от стола? Вкъщи паднах няколко пъти, но това не е проблем. Тук не успя. Справи се, защото и за това се мисли през цялото време. Опитах се така да запазя баланса, което... Да минем към Фики, журито, дами и господа, нека да ви чуем, журито, да какво ще каже. започнем. Все пак да започнем с най-компетентния в този жар, Юлиан. Така ли? Да? Благодаря. Беше изчерпателен. Фики ти, аз не знам дали съм радист, но наистина нищо не мога да кажа. Това беше нещо невероятно. Това е това, което си свършил през тази седмица. Не знам колко време си го правил това нещо, но това е възхитително. Толкова точно да пресъдеш всяко едно нещо, всяко едно движение. Цялата тази на Рей Чарлз, цялото това усещане, че аз съм газар и ще мога да правя каквото си искам по сцената, без да ме интересува абсолютно нищо. Ти го направи напълно, влезе в цялото това нещо, въобще не те интересуваше и искрено се забавляваше и се кефеше на 100, за което безкрайно ти благодаря, което ме зарази. Предполагам, че зарази и публиката. Аз наистина не знам какво да кажа. Това беше изкъртващо просто. Благодарим ти. Фънки? Не, фънки. Фънки ли? Добре. Съжалявам, че не отидах пак там, защото не можех да видя отпред как изглеждаш. Страхотен си. Благодаря. И най-важното е, че енергията, която е дълбоко в Рей Чарлз, ти успя да я покажеш на хората и да грабнеш и хората. Супер. Браво, мен. Нямаме време. Благодарим на журито. Не, просто не можех да не го направя това. Следващия път свири, моля ти се, на това пяно, бе. Малко свирих този малко. Видях, опитам се малко. Не беше фантастично. Широко отворени очи. Кажи. Лекотата, с която говореше след това изпълнение, колко си се радвал и колко тази чудовищно трудна задача. Във видеото преди това казах, че това е била твоя мечта, обаче много хора имаме тази мечта да може да пееме като Рей Чарлз, обаче се броят на пръстите на едната ми ръка хора, които въобще могат да се докоснат до това. Това е музика, която аз съм отраснала. И през закълане ми е минала. Аз през цялото време ти говоря колко си талантлив, колко 2 сезона подред. През закълане ми е минало, че ти можеш да изпееш по този начин. И то не това, което каза Юли, не газарското. Да направиш това детското и радостта му от това, че прави музика, без нищо останало да го интересува. Това, че това успя да пресъздадеш и да ни го предадеш, това може би го могат... Подкара супер. Това, което ти направи тази вечер, трябва някъде да си го сложиш. Трябва да спреш да пееш музиката, която пееш и трябва да пееш такива неща, защото не може така, просто не може така. Как се усети сама, че времето напредва? Много те благодарим на журито. За Фики като Рей Чарлз може да гласувате на 17-7-3-4. Аплодисменти още за тебе. Страхотен. След това ще видите и Мирица като Джон Бон Джови.